Бензин и дизел менте удрят по джоба на българина. Инспектори откриха огромни количества некачествени горива по бензиностанциите. Конфискувани са десетки тонове бензин и дизел. Проверките на метрологичния надзор, митниците, данъчните, МВР продължават. Още за резултатите от тях и реакцията на властта. Сега Велина Сашева. Велина, слушаме те. Добър вечер. Заговорката, че не са проверени всички бензиностанции в страната, резултатите цитирани от премиера. Горивото на някои от колонките с 40 на 100 терпентин и високо съдържание на сяра. Бойко Борисов поиска до петък да стане ясно дали търговците се договарят за цените на горивата. Комисията за защита на конкуренцията обаче слага прът в плановете на премиера. Трябват им още месец-два. Ако платите за литъра ви налеят по-малко, оплачете се на премиера. Но той вече знае, някои пломби на колонките са сложени така, че лесно да се махат. И привиква отговорните. Министерството на икономиката. Ала. Дойде министерството и му се каза. Е така изглеждат пломбите, които се поставят. Може ли покажете и на медиите. Ако трябва замминистрите, министъра отивате от пломба на пломба, вие ще гледате. И министерството тръгна. Първо в Пловдив. Още на втората колонка от първата бензиностанция се откри нарушение. На 20 литра гориво, 100 мл. Ощетяване на клиента. Трябва да се извика ремонтна група, която да направи, да оправи това, което е повредено или преместено. От резкия тон на премиера се стресна министерството, но се съгласи Гошо Блажев, шофьор от 82-а. Минава по 100 км на ден. 2-3 пъти са глъгали в количеството. Не от порядъка на десетки литри, защото то много лесно ще се усети, от порядъка на литър-два. Но все пак това си е пладнешки грабеж. Литър-два на толкова коли, които минат от тук, никак не са малко. За качеството скоро не са го подвеждали, защото кара повече на газ. Но помни и други времена. Заредих на една бензиностанция. Колата просто не се държеше добре. Пиете една студена вода. Най-много да се оплачете в бензиностанция на управата. Обаче няма как да го докажете. Автоспециалистите обясняват, че често хората не поддържат достатъчно добре колите си и после обвиняват горивата. Свещите на автомобила се сменят между 40 и 60 хиляди километра. И когато те не са сменени, човека просто спре на бензиностанцията, зареди, тръгва, пали, почва проби в свещите или в кабелите на автомобила или изгоряла бобина и той казва, ей, аз заредих гориво, явно е некачествено. Мога да кажа, че 65-70% от случаите диагнозата не се оправдава. Според експертите, некачественото гориво се лекува с добавки, които оскъпяват литъра с по 3-4 стотинки. Иначе се стига до дефекти. В този случай може да видите какво се случва и какво се вади от автомобила. Това са едни много твърди диспозити, които с продукт на горенето. Препоръките, освен избора на коректна бензиностанция, два пъти в годината, грижа за двигателя и отвътре. И икономиката ще се подложи на проверки отвътре, като двигателите. От Българския институт по метрология ще се опитат да спазят нареждането на премиера и до събота 30 екипа в страната да подменят 11 000 пломби по бензиностанциите. Точно така. Добре, имаме няколко дни. Ще изчакаме Велина Сашева с информация. Благодарим за това.